Философията на Косат Семанс може да се обобщи с няколко думи. 100% от дейността на компанията са насочени към създаването на семена, 100% от капитала на компанията е ангажиран в земеделието, 14% от оборота на компанията се реинвестират ежегодно в създаването на нова селекция и подобряване на желани агрономически характеристики на видовете, използвани в земеделския свят. Този ангажимент се конкретизира с всички дейности, свързани с семената, изследователска работа, семепроизводство, заготовка и търговия. Изпълнението му става възможно благодарение на тясното сътрудничество с партньори от различни научни институти и специализирани компании. Целта на Косат Семанс е целият потенциал на генетиката, постигнат от селекционерите на компанията, да се съхрани от лабораторията до полето на крайния клиент. Благодарение на развитието на Косат Семанс на световно ниво, този ангажимент се изпълнява в 34 страни, в които се разпространява генетиката, вече повече от 50 години. Изследователската дейност на Косат Семанс е насочена към създаването на богата селекция при множество култури с глобален ангажимент към земеделието за осигуряване на видове за пълния сеитбооборот във всяко стопанство. Селекцията на Косат Семанс се разпространява на всички континенти, което е гаранция за доброто адаптиране и правилното позициониране на различните видове, създадени от специалистите. За Косат Семанс изследователската работа означава и непрекъснато изпитване. През последните 11 години в семенарските листи в различните страни са вписани над 230 нови хибрида царевица, но това не е единствената култура. Косат Семанс се ангажира с селекциониране и поддържане в своето портфолио на култури за зърно, за силаж, протеинови и енергийни култури, слънчоглед, сорго, зимна маслодайна рапица, пшеница, ечемик, тритикале. Изследователската дейност на Косат Семанс се ангажира и с намирането на специфични решения в отделните страни, за да гарантира най-доброто проявяване на видовете и задоволяване на потребностите съобразно употребата им. Опит, компетентност, страст и отдаденост на всеки участник в процеса на производство, от лабораторията до полето, са в основата на успеха на Косат Семанс. Семепроизводството се гарантира от тясно специализиран технически екип и създадената мрежа от земеделски производители и мултипликатори с висока репутация. Професионализмът на Косат Семанс се проявява и във фазата на заготовка. Множество контроли се провеждат на всеки етап, както в лабораториите, така и на поточната линия чрез инфрачервено разпознаване. Индустриалната база на Косат Семанс непрекъснато се модернизира не само по отношение на увеличаване обема на производството, но и по отношение на подобряване на качеството на заготовката и всички процеси. В историята си Косат Семанс винаги е разчитала на човешките взаимоотношения в екипа, взаимоотношения с търговски партньори, земеделски производители и конкуренти. Създаването на доверие на всички нива и във всички участници в земеделския свят е фундаментално за нас, а ние знаем, че можем да го постигнем само с коректно и професионално отношение към всеки един. Присъствието на търговските екипи от различните филиали на полето е от изключително значение за Косат Семанс. Доброто опознаване на фермерите и техните специфични нужди навсякъде по света дават възможност
възможност да им дадем адаптиран отговор на техните очаквания, който да им гарантира печеливши резултати. Тъй като почвено-климатичните особености и състоянието на полетата са много различни не само в различните страни, където се разпространява селекцията на косат семанс, но и в различните региони на една страна, за да предложи най-подходящите решения и за да подсигури правилния избор на партньорите си, косат семанс създава богато портфолио от сортове и хибриди, осигуряващи пълен и качествен сидлооборот. Косат семанс е международна група с човешки облик, която поставя високото качество на своята генетика в услуга на специфичните нужди на земеделците във всяка страна.